С благотворителен турнир по тенис на маса във Варна започнаха спортните състезания за 2019 година в подкрепа на децата на загинали и инвалидизирани при изпълнение на дълга си пожарникари и полицаи. В надпреварата се включиха няколко десетки състезатели, включително участници и от други области на България. Състезанието се организира от Варненска структура към Синдикалната федерация на служителите в МВР с подкрепата на спортните клубове «Комфорт» и «Морски дяволи». Турнирът е част от инициативите, посветени на първата кръгла годишнина на федерацията, като до края на годината предстоят още благотворителни прояви. Това не е ежегодната благотворителна кампания «Слобе за децата в памет на бащите герои». Тя е целогодишна, като в края на годината разпределяме средствата на децата на наши служители, които са загинали при изпълнение на служебния си дълг. Инициативата ни днес е тенис на маса, като и случая, който също така този месец организираме заради основаването на Синдикалната федерация, 10 години от основаването на Синдикалната федерация на 15 февруари. В утрешния ден ще продължим с турнир по ускорен шах, като през летния период, както всяка година, ще има благотворителен концерт с участие на деца и ще бъде изнесена техника на МВР и други министерства. Също така възнамеряваме тази година да направим турнир по плажен волейбол и футбол. Турнирът по ускорен шах ще се проведе на 24 февруари от 9 часа и 30 минути в юнашкият салон във Варна. Всички събрани средства от таксите за участие и кутиите с дарения ще бъдат внесени по сметката на кампанията с обич за децата в памет на бащите герои. Като с тях ще се подпомогнат децата на загинали и инвалидизирани служители на МВР от Варненска област.